Няма. Се съпада едва поле и бим. Аз те ги виждам нещата. Тебе се струва. Да, ти водоземата! Илия, бе, ти знае водозема събери! Илия, на това е, на това е! Айде! Саши, си си е, аз съм по-трябва. Ще играеш ли? Давай. Ама чакай много. Как така, бе? Какво стана? И изкара и... Тоби сме, бе? Всички не сме тука? 6, броя. 2, 4, 6. Да. Да, да! Давай, давай! Браво, Гоше! Корнер! Thank you.
шашката. Кой ще обра шашката? Поизпари малко вече. Да. Ама той ще има прочапат. Аз... Да, мога. Мога във врата, хова ми стара. Ти не влизаш, Кинак? Дай ли влизай? Това следва по... А, добре. Да. Давай! Давай! Давай!
Стигате до! Нади, нади, чок, пик, Давай! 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 Не, не, дай, дай, дай! Давай! Ох, сам пост! Бегаем! Забрать это! Не, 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 точно! Все твои там, все, бум! Рени, упорните, рени! Ясно! Ничего, поня! Ясно! Бялата, бялата, нямата, Сашко! Искам толкова да не поиграе малко, той е само...